Аз се казвам Ивайло Генов, работя като юрисконсулт и се заявявам в свободното си време като писател. Гласуването е една отговорност. Не може да искаш нещо различно да се случи, да очакваш нещо, ако ти не си поел тази отговорност. Тази отговорност е към теб, отговорност към обществото и към своето бъдеще. Като цяло самата кампания, самата заинтересованост на хората към евроизборите е много ниска. Кандидатите не стигат много близо до нас. За мен моят идеал за евродепутат е човек, който е активен, който влиза с голям хъс и желание в Европейския парламент, с идеите да защитава националните интереси в Европейския съюз и който да работи заедно с останалите за общо благо на всички държави. Не може да не отчетем факта, че стандарта в България се е дигнал в пъти повече от момента на влизането ни в Европейския съюз. До сега са изминали малко повече от 10 години от нашето приемане, така че всички може да усетим каква е разликата, повишаването на заплатите. Дори културно така погледнато може да видим тези европейски тенденции, които навлизат при нас по отношение на екологията, това да опазваме околната среда, да използваме хартиени торбички, да изхвърляме разделно. Това е благоприятното влияние. Няма как да стане изведнъж промяната в ход, просто да влезем в Европейския съюз и да сме в някой друг свят. Това не е реалистично, но за хората, които желаем едно по-добро бъдеще, и то по-добро бъдеще в държавата, в която се намираме, то трябва ние сами да го направим и да се борим за него. Европейския съюз няма да дойде при нас и да ни създаде всичко необходимо. Всичко необходимо зависи от нас. Той ни дава само предпоставките, които биха ни били полезни, за да може да осъществим този наш идеал за добро бъдеще и спокоен живот.